Приключенията на Мила и Алекс, епизод 1. Урока на слънчето. Един топъл и слънчев ден, Мила и Алекс играеха на поляната. С тях бяха и верните им приятели, кучето Роки и котето Мими. Децата тичаха, смяха се и събираха цветя. Всичко изглеждаше спокойно, докато изведнъж не се чу тихо подсмърчане от близките храсти. Любопитни, Мила и Алекс спряха и се заслушаха. Оттам излезе малко слънче, което трепереше и гледаше уплашено. То изглеждаше изморено и много тъжно. Слънчето било изгубило майка си. Цялата гора му се струвала огромна и страшна. Но децата не се оплашили. Те били решени да помогнат. Мила внимателно погалила слънчето, а Алекс се огледал, за да търси следи. Роки започнал да души земята и бавно тръгнал по една пътека. Мими се покатерила на най-близкото дърво, за да огледа от високо. Всички работели заедно като екип. Пътят не бил лек. Трябвало да пресекат поток, да минат през гъста гора и да вървят дълго. Но никой не се отказал. Децата разказвали истории, за да успокояват малкото слънче, а животните му давали кураж със своето присъствие. Накрая, след дълго търсене, отдалеч се чуло силно тръбене. Слънчето наустрило ушички и заподскачало от радост. Това била неговата майка. Когато двете слънчета се срещнали, радостта била огромна. Голямото слънче прегърнало малкото със своя хобот и благодарно погледнало децата и животните. Те се почувствали горди, защото благодарение на тяхното приятелство и взаимна помощ, едно изгубено дете намерило семейството си. И от този ден нататък Мила, Алекс, Роки и Мими винаги помнели, че заедно могат да преодолеят всяка трудност. Поука. Когато си помагаме един на друг, винаги намираме пътя.